Добър вечер, уважаеми гости, и добре дошли на този празник на Петър Павлов, премиерата на неговата книга "Ти". Аз имам честта да представлявам издателство Рива, издателството, което се довери на Петър. И бих искал да кажа само няколко встъпителни слова, няма да го раздавам конференция тая вечер, съвсем накратко. Когато постъпи този ръкопис при мен, винаги си задавам два въпроса, когато ръкописът е свързан с любов. Първият въпрос е: има ли какво ще да се каже за любовта? И на този въпрос няма да отговарям аз, по-късно великолепните актьори от мое ляво ще прочетат достатъчно, за да може да добиете представа, че Петър има какво да каже за любовта, и то по много различен начин. По-важният въпрос обаче, който аз винаги си задавам, е: с кой авторитет някой ще седне на мене да ми говори за любовта? Обаче през последните месеци, имайте предвид, че Петър познавам само в професионални отношения, това е един човек, който прелива от любов по всички възможни начини. Имах възможността да се запозная с жена му Поли, с сина му Кало, Лора още не познавам, но Петър познава любовта във всичките й измерения. И малко по-рано, преди всички вие да влезете, ние с него стояхме долу и си говорихме, и той по друга тема каза: аз обикновено не помня факти, аз помня чувства. И това е точното усещане, с което аз оставам след като прочетох книгата, може би около 15 пъти от край до край, като нейн редактор. Но ако ме попитате за детайл, за подробност от книгата, за факт, едва ли мога да го назова. Но знам чувството. Те са изразени в тези илюстрации зад нас, за които вероятно ще стане дума малко по-късно. И всички в издателството много се гордеем, че ти вече си част от нашето семейство. Последното, което искам да кажа, е, че преди малко една от нашите великолепни колежки влезе и тя не беше чела книгата, днес я прелистила и каза: това сякаш е писано от жена, аз не знам как може един мъж да бъде толкова чувствителен. Което е комплимент. Което е страхотен комплимент. И така, благодаря на всички, че сте тук, благодаря на всички на сцената за това, че сте тук. Преставам с моето встъпително слово и давам думата на Яна Борисова, която е и учителя на Петър, който е част от нейния клас по творческо писане. Добър вечер на всички. Моля ти се, не дей да свириш, докато аз говоря, защото ще се разсейвам. Актьорите го могат, това аз не съм толкова добра. Много се радвам, че сте тук. Аз ще започна с това да ви представя кои са, освен нас с Або и Петър, хората на сцената. Това е майстор Миленко Кошаров. И моите абсолютно любими актьори, с които работим заедно: Силвия Петкова, Петър Дочев и Дарин Ангелов. Те са тук, защото аз им се обадих по телефона, всички те. Им казах: един мой ученик ще издава първата си книга и тя е прекрасна. Също така това е бащата на детето, което едно дърво по пътя за леко реши да се срути върху колата му. И нямаше нужда повече да ги убеждавам, защото те дори не изчакаха да им разкажа цялата история. Те казаха: идваме, там сме. Така че моля за аплодисменти, защото това наистина е много голям жест от тяхна страна. За Кало ще си говорим малко по-късно. За Поли също. Аз не ви виждам къде сте, но Поли видях ви. Прекрасни сте. Ще започна от там, където започва моята история с Петър.
Аз правя курсове по творческо писане от много години. Имам много ученици. Обичам абсолютно всички. Но най-голямата ми гордост и най-големия ми празник, когато някой от моите ученици издаде книга, напише пиеса или нещо от това, което някакси на мен ми се струва, че аз съм ги вдъхновила, дано да е така, види бял свят. И в момента книгата на Петър е нещо като втора нова, всъщност истинската нова година за тази година, защото съдбата ни срещна в един от моите класове по творческо писане. Когато той дойде, първия ни клас беше в един бар с високи столчета. Беше ужасно неудобно за всички, за мен включително, да седим по 8 часа, но те стояха, слушаха, много се мъчихме физически, но пък страшно си се радвахме така във всяко друго отношение. И на втория или на третия ден, него първи го запомних, защото той си донесе един много удобен рибарски стол, личен, свой, и категорично отказа да седи повече по този начин. Странното беше, че същия ден и аз си бях донесла мой стол и всъщност двамата седяхме на някакви футьойли, един срещу друг, и аз си казах, в този човек има нещо. Още от първия курс, защото този клас са били много пъти на курс при мен, разбрах, че Петър обожава да пише. Наистина обожава. Колкото обожава любовта, толкова обича и да твори. Писането при него е като дишането, като живеенето. И това е един от начините, както са повечето истински писатели, той да комуникира с света по най-автентичен начин. Тоест, той е, може би, много повече себе си в писането, отколкото успява в социалните си контакти. Изключвам, разбира се, семейството и най-близките му приятели. Но аз там видях един гейзер от чувства и емоции, един човек, който много близко чувства писането, което не се среща чак толкова често. Аз смятах, че съм такъв човек, но когато видях него, си казах, ти къде изобщо си тръгнала? Това е истински писател. Истински писател, защото, както моите ученици знаят, да си писател не е професия. Това е състояние на духа. Писателите общо взето изпитват необходимост да пишат, не го правят по задължение и не могат да устоят на тази необходимост. Истинските писатели не се занимават с това да бъдат известни и не се занимават толкова с резултата, а по-скоро живеят живота си по време на процеса. И в негово лице аз видях наистина истински писател и много са дълги нашите взаимоотношения, много лични, много топли, но ние се заобичахме, мисля, че от първия час, в който се видяхме. И след това съвсем естествено беше някакси това, тези наши взаимоотношения и това, което той носи като дарба и като усещане към писането, по някакъв начин да се роди някаква книга или някакво произведение. И всъщност сега на него ще оставя да разкаже точно как се роди идеята за тази книга. Ако можеш да говориш от вълнение в момента. Много благодаря на всички, че сте тук. Това ми е невероятна светлина в душата. Поклон пред вас и наистина много благодаря. Никога не съм предполагал, че мога въобще да се запозная с Колос като Яна. И това ми е било винаги мечта. Откакто през 2012 година гледах Приятно страшно, не бях чувал до тогава никога за нея, нито за постановките, но те ме разтресоха и трогнаха като нещо изключително искрено.
И от тогава ми бяха пътеводна светлина, всичко, което гледах нейно. И винаги съм си мечтал, така, след като гледам нещо, да си поговорим с нея. Така в мечтите си съм го правил, но никога не съм предполагал, че ще се случи наистина такова чудо. А то се случи. Изведнъж във Фейсбук видях една обява за неин курс. Кандидатствах. След което... Ето обявите ми във Фейсбук. Това може да промени живота ви. Това може да промени живота ви. Факт. Живота ни се дели на няколко много ясни отрязъка и това е един от тях. И кандидатствах, след това мина доста време, след което получих писмо, курса се отлага и към край. Това беше. Да, обаче курса се проведе, аз бях избран като един от хората от курса и така почнахме с столовете. Яна с един рибарски стол, аз с един рибарски стол, който Марто ми подари преди много, много години. И е изключително удобен, изключително удобен. И то наистина беше мъка иначе на тези високите столове. И така, малко по-збито ще го дам. След първия курс направихме втори и така се стигна до тук след още доста поредица от курсове, но всъщност един ден имахме задача да пишеме писма за любовта. И моето трябваше да се казва, аз го нарекох география на любовта, защото имаше един Константин, който ходеше по световете, обикаляше и търсеше любимата си и пишеше писма. И трябваше избраните писма да ги събереме в една книга на всичките наши ученици. И Яна и хрумна безумната идея да ме пита, ти можеш ли да напишеш любовно писмо в хайко? Хайкото, повечето предполагам знаете, 3 реда. С първия 5 срички, втория 7 срички, третия ред и той 5 срички. И аз казах, че това ми е свръхсилите, обаче мога да се опитам да направя едно любовно писмо в хайбун. Хайбуна, да, хайбуна е пак японски стил, в който имаш заглавие, малко проза, кратка проза и накрая хайко, което обобщава смисъла на това, което си разказал в прозата. Аз обаче, нали, съм рак и моето хайко е от началото, не е в края. Но написах едно, дадох го на Яна и получих един отговор, който трябва да си го намеря да ви го прочета, ама понеже нямам време сега да търся, ще го цитирам по памет. Петър, аз качам от радост за тебе, станало е прекрасно. И мене ми почервеняха ушите, както и в момента. И Яна продължава обаче. Това ти се е получило чудесно, защо не напишеш още 2 и ще ги вкараме в книгата. Откъде е такава аванта някой ти даде да напишеш още общо 4 любовни писма, които да влезнат в книгата. Страшен кеф. И аз написах. Да, вкарахме ги в книгата, след което Яна каза, много добре ти се получава, що не напишеш цяла книга. И така излезе това чудо до тук. Страшно вълшебство, благодарение на Яна. Просто поклон до земята. Сега искам да ви кажа няколко думи за писателите. Те не са нормални хора. Те са много чувствителни. Повечето и пият. Имат страшно много дефекти. Както всички артисти, това са хора различни от останалите по това, че са много по-чувствителни. Затова, че имат мембрани на душата, които се активират от много повече неща.
Но също така, да си артист или писател в случая е и задължение, защото ако наистина си толкова чувствителен и ти идва да пишеш, ти трябва да го правиш, защото света има нужда, първо от писатели, второ от изкуство, за да оцелее. Без тези хора, мястото, на което живеем, ще се превърне в пустиня. И това няма да спра да го повтарям, може някой да го е чувал вече от мен или от някой друг, но аз наистина вярвам, че всеки човек, който има някаква част артистизъм в себе си, някакъв талант или дори хоби, трябва ежедневно да се опитва да променя света, защото той не е лесно място за живеене. Това, разбира се сещаме само когато стане страшно, но и в ежедневието никак не е лесно и никак не е толкова красиво, ако го нямаше изкуството и ако ги нямаше артистите. Писателите са така основна част от тази група хора, променящи света и даващи ни възможност да не живеем само в реалността, която е много трудна понякога, а да имаме шанса да погледнем света от друга гледна точка, да се замислим дали това, което виждаме, е цялата истина и най-вече да не забравяме да се вълнуваме и да чувстваме нещо, което телевизията, политиците и кой ли още непрекъснато се опитва да ни накара да забравим. Петър е класически, истински писател, защото той първо пише добре не само за любовта, но го пише по толкова вълнуващ и развълнуван начин, че става ужасно заразително и наистина, ако има друго име, с което мога да нарека, той чувства. Той умее да чувства и учи всички нас около него да чувстваме. А това е огромен талант. Огромен талант. Браво! Браво! И сега искам да поканя актьорите да чуем първите два текста, за да ви докажа, че всичко това, което казах преди малко, е истина. Очакване. Благодатен огън вместо свещ, нашата любов. Ти ми каза... Обичам тази тераса, тя е като кино за залези. Ще си оставя якето в гардероба ти в случай, че ми стане студено. Сега вали. Залезът е скъсал лентата по средата на филма и аз седя сам, без да знам дали прожекцията ще продължи. Теб те няма, телефонът ти си е глътнал електронния език. Пиша ти втори ден, а нощем съм гневен и отчаян. Не мога да осмисля жестокостта ти, за това я отричам. Трябва да е нещо друго. И пак вдигам температура да измисля какво е това друго толкова важно, че да не се обадиш 2 дни. Изтръпвам, смразявам се. Ами ако... Не, глупости. Отново съм на терасата. Ти нали обичаш тази тераса? Вали, студено е и духа. Аз съм само по фанелка, но ми е странно топло. Единствено защото в гардероба моето яке прегръща твоето. Дом. Мечтатели. Златните рибки гледат падащи звезди. С теб бяхме студенти. Това значи 2 неща. Не, 3. Бяхме бедни. Не ни пукаше от това. Даже не го съзнавахме. И бяхме непристойно щастливи. Една вечер ти ме погледна странно, специално някак и каза: хайде да си построим къща. Малко съм изциклил, сигурно. Погледнал съм те като пиле или куче, на което са свирнали с уста. След неприлична пауза попитах: къща? Кимане. Не апартамент.
Отрицателно въртене на глава. За нас двамата. Много бързи кимания. Пак неприлична пауза. Ти се забавляваш. Подпрява си бузи като дете и ме гледаш с онзи поглед. Там виждам искри, любов, доверие и едно бъдеще заедно. Почвам да набирам обороти. Ставам, сядам, посягам за нещо, връщам се, местя се по стола, вземам лаптопа да пиша. Ами хайде! Да си построим къща. Трябва да си направим задание. Аз ще питам, ти ще отговаряш. Основи. От облаци, за да може да лети. Мазе. Малко за някоя и друга тайна. Да може да се играе на жмичка, с изба и пещера към подземна река. Стени. От горски мрак и светулки. Прозорци. Френски. Половината към планината, а другите към морето. Скепенци от бисквити. Тераса. Въртяща се и накланяща се. Баня. Кръгла. Цялата от стъкло. Кухня. Лятна. На двора. С машина за шоколад. И бира. И навес от пеперуди. Отопление. От исландски гейзер. Охлаждане. Климатик. От приятелства с изтекал срок на годност. Спалня. 5 персона. За нас и децата. Гардероб. С врати към къщите на приятели. Библиотека. Вдигаш вежда и ми показваш киндъла си. Поизостанал съм, извинявай. А покрив? Прозрачен. Да можем да гледаме звездите. Гараж. О, за автобус. Побиращ всичките ни приятели. Може и летище. Градинка. С езеро. И жаби, принцеси. Много цветя и пътечка между тях. Трябва да има баобаб, еделвайси и хлебно дърво. И кладенец с портал към други светове. Домашни любимци. Куче ловец. Говореща котка и пингвин. Местоположение. На плаващ остров, за да можем да пътуваме. Преглеждам записките. Ами готови сме. Остава да намерим магиосник изпълнител. Не мога да ви опиша за един автор какъв кеф е да слуша произведенията си изречени от такива актьори. Абсолютно великолепни. Браво! Сега ще дам след малко думата на Або, че имам един въпрос към него за любовта. Но има едно присъствие в живота на Петър, което няма как да пропуснем. Това е неговата съпруга Поли, която е за Нобелова награда съпруга, според мен. Това е една изумителна двойка. Не знам, аз не бях срещала такива хора, които единственото нещо, което разбираш от контакта с тях е, че любовта я има, не е изчезнала и е абсолютно защитена. Защото те доказват, независимо от годините, не знам колко години сте женени, че това нещо се възпроизвежда непрекъснато и е като перпетум мобиле при тях. Това са най-влюбените хора на света, които аз съм виждала, най-обичащите се, с най-големите души, защото те не само, че се обичат един друг, а те го раздават това нещо, това е умение също, талант огромен да го раздават на всички около тях. И аз не познавам хора, които да не обичат Поли и Петър.
не стига, че са те, ами те имат и 2 разкошни деца. И сега искам едното, Кало, да те поканя на сцената, защото такова нещо ни причини. Ела, ако обичаш. Само искам аз да го представя. Това е истински герой, а това е бащата на героя, там е майка му. Това момче е специално. Много ни изплаши. Много ни изплаши. Преживя нещо, което няма как да се опише с думи. Години наред ще му трябва да го разкаже цялото. Може би баща му ще го опише някой ден. Но едно със сигурност е ясно, че този, който се грижи там горе за нас, го остави сред нас, защото той има някаква много важна задача за вършене. И аз с много голямо любопитство ще те наблюдавам какви ще ги вършиш от тук нататък, защото наистина явно си спасен, за да промениш света. Обичаме те и адски се радвам, че си тук тази вечер. Тази вечер е и за теб. Така, нямаме сценарий, затова всичко се случва така пред очите ви. Сега, понеже стана дума за любов, според мен, ако има някой на тази сцена, който е най-големият специалист, е Петър, между другото. Защото аз пиша за любов факт, но продължавам да нямам отговори на всички въпроси, които хората ми задават. Какво е любовта? Нямам абсолютно никаква представа. Но напоследък ми идва, като ме попитат какво е любовта, вместо да казвам, нямам представа, да казвам, ами запознайте се с Петър и Поли и ще разберете какво е любовта. Понеже работиш в издателство, където издавате прекрасна литература, препоръчвам ви това издателство. Това са много интелигентен избор на книги. Те самите са много готини, много интелигентни хора и издават книги, които те самите биха чели, което е голяма класа в наши дни. Защото не е лесна работа да се издават книги, но е много важно да се четат. От всички книги до сега за любовта, тази на Петър с какво е по-различна? Къде е уникалното? Защото аз знам къде е уникалното. Ма ти ми кажи като издател. Аз съм негов, бях преподавател, вече съм приятел, така че те доста се размиха нещата. Аз на първо място съм му почитател. Ще повторя нещо, което вече казахме няколко пъти, обаче различното в книгата на Петър е Петър. Защото докато всички ние се лутаме в света, в някакви несигурни любови, някакви питанки, несигурности въобще, това е човек, заедно с Поли, който е много здраво стъпил в основите на любовта си, не само към нея, и към децата, и към приятелите си. Дори аз като негов познат отскоро усещам тази любов, така че това е различното. Другото различно, между другото, което вероятно сте забелязали, аз съм малко като Мирча Гришъм с краставицата, едно си знам, ще говорим за текста като редактор. Той е написан във второ лице. Книгата се казва Ти. Отначало бях много скептичен и към заглавието. Чудех се сега това, дори графично, как ще го сложим това кратко заглавие на тая корица. Но той отива, защото той е във второ лице и той е едно обращение. Те са много обращения, но към един човек. С всичките му там умалителни, с всичките малки жестове, с всичките малки тайни между героите, лирическия говорител, както се казва, и неговата любима. Има и предвид, че в нашето издателство, освен твоята книга, има още една, която е написана във второ лице и тя е носител на Нобелова награда. Така че имаш да скачеш много високо. Да знаеш. Но различното е искреността, различното е това, че Петър не позорства.
Не е човек, който се опитва да ни каже любовта е еди какво си. Спомням си, когато бях още в гимназията и четях много Бекбеде, вярвам, че вие също сте правили същото, имаше една негова мисъл, която звучеше пак и аз по памет цитирам, когато чуя изречение да започва с любовта спирам да слушам. Петър в нито един момент не ни казва какво е любовта. Той ни го показва. Той е все едно да се ровим в чаршафите на едни платонични любовници. Няма никакъв секс в тази книга, което също е различно от другите шир потреба книги за любов. Но ние не издаваме кой знае колко много любовна литература. Аз съм много впечатлен от това, което той е постигнал с твоя помощ. Стана дума за художничката Петя Константинова, която е изумителен артист, абсолютно изумителен артист. Аз съм дете на художници и така завършила съм история на изкуство и съм със самочувствие, че така мога да преценя кое произведение е добро и кое не е. Разбира се, че е субективно, но пак казвам, имам някакво самочувствие натрупано не само благодарение на мен. Когато видях тези илюстрации, аз се влюбих в тях, защото много отдавна никой не използва по този начин цветовете и никой не прави така, че да е толкова искрен в картината. Някои биха ги нарекли наивистични, други чисти илюстрации и така нататък. Изобщо не ме интересува. Аз мисля, че са брилянтни. И сега първо искам Силвето да прочете думите на Петя, които са в книгата, защото тя в момента е в Прага и не може да бъде тук, но много искаше. А след това Петър да ви разкаже как тези илюстрации попаднаха в тази книга, защото това наистина е невероятна история. Силве, ти си. Когато нещо трябва да се случи, то се случва. Илюстрациите, събрани в тази книга, не са създадени към текстовете в нея. Един ден, както често се случва в епохата на глобалната мрежа, наречена интернет, и в която всички ние живеем, текстовете на Петър се срещнаха с рисунките на Петя. И се познаха. Нито Петя бе чела тези текстове преди да създаде своите рисунки, нито пък Петър бе виждал рисунките на Петя, докато твореше своите хайбуни. А напасването на образи и думи се оказа толкова пълно и сполучливо, без това да е търсено умишлено, че бе неизбежно да не се съберат между тези две корици. И както честичко си повтаряме, случайни неща няма. Петя Константинова. Ти си сега. Пак трябва да се върна на първото любовно писмо, което ни беше като задача дадено от Яна. И аз го кръстих География на любовта. И след това проверих в интернет дали не съм ограбил някого, защото География на любовта не е най-оригиналното заглавие. И там имаше няколко сайта с подобно име, но нямаше разкази, така че нямаше някой, който пряко да съм ограбил. И ровейки по-надолу, видях една картина, която се казваше География на любовта. И фактически това е корицата на книгата. Тази картина. И тогава не познавах художничката, но много ми харесах картината и писах. Така и така написал съм едно любовно писмо и то се казва като вашата картина. Пратих и писмото и Петя много го хареса. И ми каза, може да ползвате тази картина за каквото пожелаете. Не желая пари от вас. Ваше. Нещата останаха така. Мислехме да я ползваме евентуално за плакат на нашето предишно събитие. Но така или иначе нещата останаха така, докато не започна тази експлозия с книгата. След което то стана като
да му подадеш пръст и той ти отхапе ръката. И аз, тя ми подари тази картина, аз след това написах 50 хайбуна и ги пратих. И тя каза, избери си картини за тях. Аз избрах 130. Беше страшно удоволствие, защото този автор е невероятно ползотворен. Тя има хиляди картини. Може да видите в Фейсбук, те са буквално хиляди. И аз няколко вечери поред с идиотска усмивка на невменяем си разлиствах картини. Да, сайта го има в книгата. Нейния може да го видите. И си избирах. От тези 130, след това избрах 50. Там отпаднаха няколко. И всяка една си попадна на мястото до такава степен, че като ги показах на Яна и тя ме гледаше с тренчен поглед на инспектор и ме попита хладно. И искаш да кажеш, че не си писал разказите по тези картини? Не бе, Яна, аз като ги писах, не я познавах авторката. Искаш да кажеш, че тя не ги е рисувала по твоите хайбуни? Те са по-стари. Не. Но си паднаха наистина като един нареден пъзъл. Невероятно нещо. След което ние се запознахме вече доста по-късно с нея на живо, защото тя живее в Прага и рядко идва тук. Има 2 малки деца. Трудно е с идването, затова и сега не е тук. Много ми се искаше. Но когато се видяхме, все едно сме се познавали цял живот. Просто такъв човек, благодат да се запознаеш с него. Това е тя. Благодаря ви и поздрави за нея. Има ли от нейните малки картини, които може да купим отпред при книгите? При Поли, да. Който иска, после може да отиде при Поли и да купи комплекте, той, нали, от... поединични са картички от Петя Константинова. 2 неща забравих да кажа. Едното е, че Поли готви фантастично, освен че е страхотна. Да. Абсолютно страхотна. Да. Предполагам, че много хора знаят, но аз го казвам така като заявка, Поли. Поне аз и моето семейство така редовно ще ви идваме на гости, защото е много приятно. И второто нещо, което искам да ви разкажа е за Петър. Много е неудобно да говорят за теб, като си тук, и на мен ми се е случвало, но аз по-свикнах така. Какви неща измисля той? Има едно упражнение в курсовете по творческо писане, които правя регулярно и мисля, че е много полезно. Казва се дивонощно писане. Това представлява цялата група се събират физически на странно място, което не е удобно за писане, няма никакви условия. Тяхната група особено са писали на наистина чудни места в Гърция, на някакви минусови температури, завити с одеяла, зъзнейки. Но общо взето всички се събират на едно място, неудобно е и аз на всеки 12 минути давам нова задача, творческа задача, писателска задача, която непрекъснато променя разказа им, а те трябва да напишат едно произведение за 1 час. Не го обясних добре, но няма абсолютно никакво значение, защото тук историята е по-важен той. И едно лято, може би миналото лято, се чудихме къде да направиме с техния клас дивонощно писане и не знам как стана. Не знам как стана, но със сигурност той ни заведе в Княжеската градина. Дигнахме се с коли по нощите, цялата група носихме какво ли не, като бежанци, огромна група, нали, която носи одеяла, компютри, челници, страшно много храна, много повече от компютрите и от хората, много напитки, въобще голяма подготовка и той ни преведе, нали, на вид е много близо, но аз, която съм
родена в София, никога не бях ходила там, на едно място в Княжеската градина, където те трябваше да пишат. И аз озовах, моля? Княжеската гора, пардон. Между другото, много Шекспирово име има тази Княжеска гора, да, не градина, гора, точно така. И изведнъж ние се оказахме на една малка поляна сред гората и колкото повече падаше нощта, толкова повече светулки се появяваха. Беше изумително нещо, което аз от дете не бях преживявала, като дори в мое произведение има текст. Помните ли, когато бяхме малки, имаше толкова много светулки. Къде отидаха тия светулки? В Княжеската гора се оказаха тези светулки и Петър знае мястото. И благодарение на него и на много неща, които той е предлагал и с Поли заедно са организирали, както и всички, разбира се, в този прекрасен клас, това е друг талант, който той има, да прави живота по-интересен. Да вижда нежните неща, да вижда осветления, да вижда нюанси. Предполагам, че всички сте чували или сте виждали неговите фотоси от Гърция или неговите разкази от Гърция. Те отиват до Гърция, след това той разказва, все едно е бил в Япония 4 години. На места, където всички сме били в Гърция и нищо от това не сме видели. Той така го разказва, че то ти се прищява веднага да хукнеш и да заживееш там. Това е умение да виждаш красотата на света. И той не само, че я вижда, ами успява и да я споделя по много-много убедителен начин. И сега нека да чуем следващите му 2 текста, за да докажа горе казаното. Пелион. Лято. Реката пази талия. Искам на море. Казваш ти. Нали бяхме на юг преди 2 седмици? Ама там беше много топло. Добре, де преди 2 месеца бяхме на север. Ужас, умрях от студ. Да, така е. Яхтата, там какво ти беше? Беше ужасно ветровито. Стига! Вече не се търпи. Ти знаеш ли изобщо какво искаш? Това изглежда много те обижда, защото заставаш на 5 см от лицето ми и започваш с много равен и спокоен глас. Искам да сме само двамата, никакви познати и приятели, да си изключим телефоните и 1 месец никой да не чуе за нас. Къщата да е прохладна, каменна, с високи тавани и дърворезби, без климатик. Прозорците да са до земята и да водят към тераса над морето, с кръгла масичка и 2 стола. Там да пием кафе сутрин, докато си говорим с вятъра. Под къщата да има изба вместо хладилник. В градината ни трябват домати, краставици и грозде. Сирене да си взимаме от козята мандра на хълма. Денем под асмата да играем табла и да пием ципуро с лукум и студена вода. Когато се наситим на играта, да четем книги от библиотеката в къщата, преди да си легнем за следобеден сън. Трябва ни грамофон и много плочи. Хубава, мощна уредба, за да можем нощем да слушаме музиката тихо. Никакво изкуствено осветление, само свещи. Когато слезем на плажа, да няма никого на километър в 2 посоки. Трябва ни малка лодка, с която да ходим за риба. Наблизо да има остров, откъдето да гледаме как слънцето се къпе по залез. До плажа да има скали и параклис. Под скалите да е пълно с пещери, където да се гмуркаме. По гориста пътечка да се стига до вир с водопад, където да се къпем. Пътечката да минава през Черешова
и ябълкова градина, откъдето да си крадем, защото ще сме гладни и жадни. Нощем да сядаме до фара и да гледаме светлините на корабите, да гадаем кой какъв е и за къде пътува. Да има светещ планктон и много звезди. Това искам. Хао! Гледам те онемял. Еми така да беше казала. Началото. Каубоят оставя кървава следа, настъпена ягода. Всичко бе крайно гротескно. От желание не бях спал. Сега тичах през натоварената смърдяща улица, която ме делеше от теб. Закъсняваха, мразя да закъснявам. После цяла вечер съм кисел на себе си. Бях скълъпил някакъв гамбит между колите, които с уважение правеха път на любовта ми. Само едно такси не. Всички коли напред, той назад. Така бях залепил поглед в теб, че ти изведнъж се напрегна. Ужас ли беше това в очите ти? Стотни от секундата, толкова продължи недоумението ми. После таксито ме удари в лявото бедро и аз направих зрелищно кълбо в посока към теб. Фланелката ми почервеня. Нямаше как да знаеш, че за това бяха виновни или малинките, набрани за теб, или счупеното вино, взето в последния момент. Сега ти тичеше към мен с изражение на болка, което парадоксално ме правеше изключително щастлив. Маестро Миленко Кошаров. Още едно нещо се сетих за Поли и за Петър и за децата им. Те са хора, които непрекъснато се усмихват. А това е дарба. Повярвайте ми. Дори когато е страшно, те се усмихват, защото вярват в живот. Винаги, когато ги видя, винаги, когато погледнат някой в очите, първото нещо, което правят, е да му се усмихнат, което е заразително. И добре, че има хора като вас, защото ние, българите, особено трябва да продължим да се учим на това умение. И дано да имате още страшно много неща, на които да се усмихвате, но не спирайте. Не спирайте, много е красив. Сега, две неща. За писането. Не е мъчително, не е и лесна работа. И трудното идва от това, че писането е самотно занимание. Общо взето не се пише в екип, ако не си в сценарен екип, например, но повечето писатели сме сами в къщи и сме първите си читатели, редактори и най-големите си критици. И нещо, което така, най-силният вътрешен глас е този на критика и на другия критик, който ти каза, че ти за нищо не ставаш и си написал някакви страшни глупости, които никой няма да чете. И това всичкото се бори с желанието да пишеш и с мечтанието, това, което пишеш, да вълнува други хора и да се предава от ръка на ръка, но най-вече от желанието, от нуждата да пишеш и да разказваш истории. Писателите са разказвачи. Те или разказват света, или променят света, или обсъждат света, или мечтаят за други светове, но общо взето те трябва да направят така, че да разкажат история, която да промени света. И от момента, в който ти хрумне идея, която искаш да напишеш, до момента, в който се издава книга, минава ужасно дълго време. В 99% от случаите, 99,9% от случаите, твоята идея не се издава и не става на книга. Само късметлиите сме тези, които имаме книги. Също така, това задължително трябва да го знаете, че светът е пълен с прекрасни книги, които не са известни и още не сте чели,
но те са нямали късмета на Джоан Роулинг или на други автори. Тя е много талантлива, разбира се, но на други автори, които понякога така проработва, така работи света, особено този на изкуството, но най-важното е да не се занимавате с това дали книгата ви ще стане много популярна, а това, че има шанс дори един човек да я прочете и неговия живот да бъде променен или спасен. И всичко това ви го казвам, като човек страшно страдал от собственото си чудене дали всъщност мога да пиша или не мога да пиша, или дали това, което пише е достатъчно добро, или ако е добро, дали утре това няма да свърши, аз се окажа много посредствен писател и така нататък, и така нататък. И това не спира никога. Докато не срещнах Петър, който пише като контактьорка. Значи той не се бори с всички тези мисли, които аз се гърча от години. Той сяда и започва да пише като по някакъв канал му подават, като гледачка, която вижда бъдещето. И го прави със същата тази усмивка, за която ви говоря, с невероятно удоволствие. Пише количества и всеки път, като ми праща, той иска да пише още. И каза, аз съм написал само 30 страници, но другата седмица има малко командировка, но другата седмица ще продължа да пиша още 130 страници. И това е наистина някаква машина за чувстване и машина за писане в най-хубавия смисъл на думата. Пожелавам на света да има такива машини, повече такива хора, които толкова се вълнуват и искат да предадат това свое вълнение по някакъв начин и да го изразят. Другия му шанс е, че когато произвеждаш толкова много чувства, общо взето може и да си доста самотен, защото много малко хора могат да вибрират по начина, по който ти го правиш. Много малко хора те разбират, могат и много да ти се подиграват. Може и да си толкова чувствителен, че от притеснение да не можеш да кажеш една дума, когато се съберат хора. Аз съм била години така и мога учебник да напиша за притеснението. Но Петър има също голям талант. Той не е писателски, вече е човешки, да има толкова много добри приятели като вас около себе си, които много да го обичат. Защото аз лично, ако направя представяне, няма да дойдат толкова много хора. Затова много ви благодаря, че сте тук и уважавате приятеля си, защото той заслужава. Сега, пак, Петър, искам да ми кажеш, и след това ще чуем последните два текста, кой ти е любимия текст и защо, ми е първият въпрос. И втория е адресата към книгата, тази, която аз си мисля, дето може да готви ли е, или съм се объркала. Айде сега. Нека да почна малко от по-рано, защото така като гледам ще свършим, а имам толкова много неща да кажа, но ще гледам да съм много кратък. Първо за артистите. И за музиката. Ако книгата е черно-бял телевизор, моята книга ти, ако моята книга ти е черно-бял телевизор, то с Петя Константинова стана цветен телевизор. А с артистите станат не 4, не 8, ами 88К. Няма такъв телевизор. Много ви благодаря. Вие правите текстовете да изглеждат обемни, духовно обемни. Защото те иначе са на хартия. А така стават нещо, което можеш да почувстваш. Да те разтърси, да те потресе, да ти хареса, до толкова, че да отидеш и да прегърнеш някого. Още нещо важно, което исках да кажа, че преди тази книга, това е доста дълъг процес. Това не съм разказвал на Яна. Тя знае за моята стихосбирка, която излезе 2013 година.
Но преди нея аз имах шанса да се срещна за първи път тук, в това заведение, на концерт на Асен и Милена, които са тук в залата. И които ми подариха невероятен шанс. Те тогава бяха поканили Оратница. Като тогава абсолютно неизвестна група, които след това станаха нещо великолепно. И така, говорейки си с Милена, тогава не познавах още Асен, и тя каза, аз изподелих, че искам да направя събитие, на което просто да споделя стиховете, които тогава съм написал. И тя каза, готово, ние ще дойдем и ще пееме и ще свириме на това събитие. И страшно много ми помогнах. Както и Юли Вергов, който ги прочете тогава. Много съм ви благодарен, приятели, за всичко, което направихте за мен и този шанс да стигна на някакво ниво, след което да мога да направя тази книга, която сега държите в ръцете си. И сега за въпросите на Яна, кой ми е любимия текст? Колкото и да си мисля, най-любим ми е първия, който написах. За якито, което прегръща другото яки. То си беше хайко от преди това, ама след това стана на разказ, който много добре ми се получи и много го обичам. Защото в него има интимност. Иначе всичките са ми любими. Дали са писани за единствената? Да. И като много от нещата са абсолютно измислица. И аз, като и ги четох, и тя ме гледаше и каже, ти си шизофреник. Поли, искам да ти кажа, че по време на всичките ни курсове по творческо писане, Петър, поне 40% от нещата, които изобщо изрича, са за теб. Ние теб те познавахме и обичахме преди да се запознаем, така че вече нямаш шанс, ще готвиш до края на живота си за много хора. Сега нека да чуем последните два текста, които сме избрали. Холера. Звукова бариера. Не мога да те чуя без слухов апарат. Виждат ни заедно. Цъкат с език. На стари години оглупя. Оглупях. Даже бих казал, цял живот съм си бил глупав по нея. Децата ме гледат втренчено. Тате, да не вземеш да й припишеш апартамента. Апартамент. Притрябвал е моя апартамент. Внуците и те. Дядо, ама тя е много грозна. Така е, грозна е. Но не винаги е била такава. Без зъби, с раздърпана, рядка коса, като гнездо на свраки, с брадавица на бузата. Някога тя беше по-красива от утрото. Не си спомням какво съм правил преди 5 минути, но нея на младини помня прекрасно. Как се смее, как танцува, как се вълнува от стиховете ми, как говорим заедно, едновременно, задъхани от възторг. Идват познати и те ме гледат критично. Ама тя е луда. Ами да, луда е. Наркотиците й дадоха малко, а взеха много. После докторите я опустошиха на няколко вълни. Накрая всички я изоставиха. Отломка от живот. Двигателен апарат без команден център. Не ги съдя. Нямаха какво да й кажат. Но аз имах. Разбрах от приятели къде живееш. Разказаха ми за теб. Изчаках да си тръгнат и се разплаках. Не те бях виждал повече от 20 години. Нищо не бях чувал за теб. Работа, деца, пътешествия, внуци, въртележката на живота размива фокуса на спомените и оставя някои неща в вечна сянка.
Трудно се качих по стълбите ти с бастуна. Всяко стъпало беше връщане на някой спомен. Достигнах те полумъртъв, ти ми отвори и не ме позна. Аз съм Константин. Кой? Ами, Косио. Бяхме заедно няколко предишни живота. От бебета през детска градина, училище, планини. Гледаше ме с недоверие. Не ви познавам. Това не го очаквах. Аха, да се разплача пак. Но има ли смисъл? Започвам на чисто. Тогава разрешете ми да се запознаем. Аз съм Константин. Бихте ли приели една разходка с мен? Не си излизала от векове. Приемаш. Излизаме, аз куцам, ти влачиш крак. Страхотна двойка сме. Каняте на кафе, после в парка, намираме си пейка и сядаме. Ти си се втренчила спокойно в нещо твое. Аз се чудя с какво да започна. За децата и внуците няма смисъл. Ти мен не позна. И почвам да ти говоря за стиховете. Виждам интерес. Продължавам. Музика, пиеси, разкази, романи, всичко, което съм правил. Показвам ти фотографии от моите изложби. Очите ти се събуждат. Почваш да питаш. Пак говорим едновременно, като едно време. Стъмва се, батерията ми е паднала. Моите ще ме пуснат за издирване. Изпращам те и обещавам пак да дойда. И така, утре, в други ден, ден след ден, напред към миналото. Ти имаш прекрасна библиотека. Това ми е останало. Моля те да вземеш някоя книга и да ми прочетеш. След 10 книги време съм вече на количка, не мога да ходя. Ти я буташ до някоя пейка и ми четеш. После ти подавам какво съм написал през нощта за теб. Пламваш. Лицето ти се удължава, очите ти блестят и за секунда поглъщаш написаното. Почваш да се досещаш кой съм, а аз почвам да се самозабравям. Търся дума, с която да ти благодаря, но толкова голяма все още не е измислена. Докато я намеря, ще минем с благодаря. Последно. Екип спасители. Съдбата сляпа, а любовта глуха. Не те бях виждал от 10 години и точно Атлантика ли трябваше да ни срещне. Прилично облечени с спасителни жилетки сред останки от потъващ кораб, без особени перспективи да оцелеем. Не ми беше за пръв път. Знаех, че имаме 10 до 14 минути живот във водата, преди да спре да ни е студено завинаги. Опитах да те ободря. Това не е нищо, викнах. Ти не ме чу. Наложи се да те прегърна, да долепя устни до ухото ти. И вместо обичам те изръсих. Знаеш ли, преди години самолетът ми се разби на връщане от Аржентина. Влязохме в клин, опашката се откъсна и аз полетях към океана. Мислех си, когато яхтата потъна, се спасих. 2 пъти чудо не става. Сега ще умра. Да, обаче седалката ми удари един син кит, който изплува да си поеме въздух. После, за да е още по-абсурдно, ме спаси британска подводница. Ще оцелеем. Ти гледаше през мен. Докосна ухото си с пръст в знак, че не ме чуваш и продължи да се оглеждаш. Още не беше разбрала колко ценна е всяка секунда, всяка дума, всеки дъх. Съзерцавах те, да те запомня. Исках да си последното, което виждат очите ми. Какво? Изкрещя ти в ухото ми. Нищо. Обичам те. Прошепнах. Но ти пак не ме чу.
много български автори, слава Богу. Има много писатели на територията, на която ние живеем. Има много артисти, но ние тази вечер сме посветили на писателите. Колкото и да са много, никога не стигат. Никога не стигат още и още нови гласове, защото както и цивилизацията, така и начина на чувстване на хората се променя. И понякога разбираш, че някои неща, които са писани много отдавна, вече не ти стигат, не са ти достатъчни. Трябва нова материя, която да докосне, някакси да влезе през различен коридор и да докосне място, където най-много криеш, най-много пазиш и най-много те е страх някой да не те разконспира, че изобщо го имаш. Не съм си намислила тази реч, просто си мисля, докато четах актьорите и като ги виждах колко се вълнуват, да четат току-що написани текстове от един автор, за мен не нов, но нов глас. И ако си спомняш първия път, когато се събрахте класа, аз ви казах, намерете своя авторски глас. Трябват ни нови гласове, защото човешката душа няма насищане на различни начини, различни способи, различни възможности, само и само да се вълнува. И тя иска всеки ден да се вълнува по различен начин. Дали е през музика, дали е през литература, дали е през театър, дали е през каквото искате. Не стига само едно нещо и не стига само любовта. На любовта и трябват автори, които да говорят за нея. Ние преживяваме, но понеже медицината и така не се изказа убедително какво представлява любовта, остават творците, които трябва да направят така, че да понасяме всичко, което ни се стоварва. Любовта включително, защото тя понякога се стоварва по начин, по който не сме я предвидили и никога не знаем какво да правим. Когато четем такива текстове, разбираме, че има хора като нас, че ние не сме изроди, не сме луди, не сме дефектни, че не е срамно да се вълнуваме, че не е срамно да говорим за чувствата си и че всъщност това е нормалното и така трябва. Дами и господа, Петър Павлов. Вие сте ни семейство. Страшно съкровище. Много ви благодаря. Надали ще кажа всичко, което искам. Може би на всеки един по-отделно след това. Исках да кажа за маестрото. Той, не знам дали забелязахте, но той е абсолютен барометър на това, което четат артистите. Невероятно е как успява да пресъздаде. И това е импровизация. Той го прави в момента. Това не е подготвено. Артистите четат и текста си пасва като парче от пъзъл с музиката. Поклон. Значи текстовете са добри. Много благодаря. Няколко неща преди да приключиме. Моля ви, всеки, който иска, може да ми прати, да ми напише, да ми даде на листче или както желае, да ми даде една тема. И аз ще напиша разказ за него по тази тема. Защото вие сте ми много близки. И това, че ви обичам и че ви благодаря, не мога да го кажа с думи. Не знам друг начин, по който мога да го кажа, освен този. С нещо, което да напиша за вас.
клуба е за нас. Не си падам по комсомолските събрания, но сега можем да си пинем и да си поговориме. Моля ви, не бързайте да си ходите. Това е такъв миг, който много рядко ни се случва. Искам да си поговоря с всеки един, който иска, мога да му напиша книга, който иска, може да ми се похвали с нещо. Моля ви, похвалете се с нещо, което сте направили и сте постигнали. Ще бъда безкрайно щастлив с вас. Вие сте мои братя, сестри и семейство. Всички ви, обичам ви. Това е всичко от мен. За малко да се изложа. Яна каза за издателство Рива. Обаче искам и аз да кажа. Един ден ми се обажда Яна. Седнал ли си? Сядам. Издателство Рива ще ти издадат книгата. Аз отидох при тях и им казах, можем да издадем и моя книга, но преди това може ли да издадем книга на мой ученик? И те казаха ми, дайте да видим. И така се запознахме с тях. Аз имах някакви притеснения, дали не съм парашутист. И ги питах директно. Хора, аз парашутист ли съм? Верно е. И те и двамата толкова искрено казаха, не, ние такива неща не правиме. Ако не ти бяхме харесали текста, нямаше да го издадем. Хора, много ви благодаря. Направихте ме безкрайно щастлив. Издателство Рива са страшно готини хора. Всичко, което направиха за мен, в нито един миг не съм бил ощетен. Текстовете ми не са били променяни, не са били урязвани. Казвам го за всички бъдещи колеги, които присъстват тук в залата, те не са малко. Хора, това е вашето издателство. Може да не ви харесат, те имат висока летва, но това са прекрасни издатели. Ръкопляскания за тях.